završeno. Treba da iščekam dok te se pojavi nešto konkretno. Dobre. Kevo te ispozvali na tu pitanima kakvi. Šte proverija kada druge ne hodi u stovajna i može da popadne na sleda. Znam če si obesrčen, no veće smo blizu. Treba da ti pomerim na tom. Ти си Алан Безмъртния. Живете си бъдат по-супергерой. Не кажа ли, че съм супергерой? Не заплачвай с това. Добре. Отивам. Пожелай ми успех. Успех. Здравей, Глен. Здравей. Изглеждаш чудесно. Благодаря, че се съгласи. Изненадах се, че се отрадя и след днес. Какъв ден? Истинска лудост. Аз съм супергерой. Какво? Нищо от кихме. Казва, че си супергерой. Алергии. Супергерой. Извинявай. Помощ. Райан, знаем кой е собственикът на Булсай. Корейш Успейт. Именно злодей. Не е шега. Успейт е заподозрян в дозина убийства. Пратих ти снимката му. Какво ти да правиш с той? Да стоим вкъщи, ясно. Какъв е този шум? Ударите е тук. Отдяване. Здравей, Алан. Познаваме се. Съжалявам, че ви прекъсвам. Не бавай. Той ти заплетли ти брак. Сериозно? Имам брак? И той е облечен така? Харесвам те, но това ми е в повече. Каза, че си супергерой, а сега твърдиш, че той е злодей. Ти помощникът ли си? Помощник? Аз съм менторът. Аз съм на среща с него. Бях. Съжалявам, това е чалбата. Мисли ме за луд. Благодаря. Ти си виновен. Всъщност, той е виновен. Запознай се с Корейш и Успейт. Славият собственият на Болза. Или се опитваш да ме убиеш? А? Ако искам да те убия вече да си мъртъв. Тогава? Пази се да ми купеш. Да се споразумем. Всички са... Гледаш клипче? Да. На два пъти се отърваме. Късметът, скоро ще ти знае. Някъде познае. Предлагаш ми покрива. Не е просто предложение, а гаранция. В замяна очаквам малко по-свободна интерпретация на санитарните правила. Всеки супергерой е изправен пред морална дилема, когато злодеят се опитва да го покваря. Корейш и Успейт. Отговорът ми е не. Оръжи. Оръжи. Спокойно, момчето. Това е гинко. Отскоро го пия. Много е полезно. Подобрява паметта, подобрява мозъчните функции и помага на хората да вземат правилните решения. Трябва да го пробваш. Тогава може би ще промениш. Внимавай. Ако се загълваш, да ти не е спино случай. Не ти и определено не Алан. Беше опасно да излизате на публично място. Знам, че го знаеш. Той е влюбен, Петит. Аз обичам любовта. И съжалявам, няма да се повтори. Не, няма. И знаеш ли защо? Защото го прати в тайна квартира, докато открием Корейшио. Знам, че допускаме на всяка възможност, но това наистина не е в стила на Корейшио. Той решава проблемите с куршуми, не с отрови и капани. Тогава защо гарантира закрива? Може би знае кой е преди да ти убие. Като спре удара, компанията му ще спечели, защото ще има вход срещу Алан. Някои от сътрудниците на Корейшио са купували TDS, така ще спасим кръвен. Ето списък. Така щастливия дракон. Корейшио имаше кутийка с дракон. Да. Това е същото лод. Това е първа на китайските приятели от Белия Лотос. Защо престъпна организация има право да купува TTX? Щастливия дракон е законен бизнес, а токсинът се използва в източната. Според данните приятелите смятат Корейшио за заплаха и конкурент. Готвят се за мина.
не може да е гарантира да закрива тях. Освен Корешил каза, че отскоро пие гинго, а някои пъти и бери са скучили тригери. И я неволно и ме попречил, за това е мишена на триалите. Какво ще накара връждуващи банди да се обедини? Извадете заповед за гилговата аптека. Чупит. I feel like I'm forgetting something. Време до 8 часа утре. После какво? Ще те разоблича. После двамата ще се оглеждаме през Оксаната се лична следи. Когато разберат, че съм те разкрила, ще се опитат да убият и двама ни. 7 минути, Кейт. Толкова време мозъкът продължава да функционира след смъртта на тялото. Синапсите. I feel like I'm forgetting something. Който не умира, се превръща.
I feel like I'm forgetting something. I feel like I'm forgetting something. Jesus Christ. Finally. Най-накрая. Wow.
mortals! Аз съм виновен. Накарай го да повярва, че е супергерой. Напълнай му главата с идея, че е безсмъртен и като един икар той прелетя твърде близо до слънцето. Съжалявам, Алън. Не исках да те разочаровам. Благодаря. За нищо. Алън, ти си жив? Не викай, имам главоболие. Ще извикам линейка. Спокойно, добре съм. Дай ми само това вила. Какво? Какво има? В главата ли ме е гръмнала? Между очите? Как изобщо? Чакай, видял си убийца? Кой беше? Няма да се сетиш. Хванах я преди да убия и химика майка. Защо не умираш? Не беше подходящо за теб. Не е ли супер яко? Както виждате, куршумът е засегнал, но не е пробил вертикалната пластина на черепа. Сериозно? Наистина е само 22-ри калибър на изстрелян от топор. Май, си ядосана, че съм жив. Не, просто... Не. Сигурно сега има обяснение, нали? Човекът умря три пъти за 48 часа. Има ли значение? Добре дошла, Хубър. Професионалното ми мнение е като лекар, че си най-големият късметлия, който е живял някога, и това да не бъде живе. Благодаря. Как се чувстваш? Благодарен съм. Спечелих много приятел. Шегуваш ли се, аз и ти? Това е началото на... Не говори за теб. Може би ще открием някоя нова супер сила. Това казвах и аз. Остави им тези разкрития в ръцете на медицински специалист. Чао, Касър, тръгвай си. Благодаря. Добре, да, благодаря. Беше викран. Арестували са в Польша по време на отрядите. Какво има? Крайният запит. Викран каза, че изчезва. Бяхме в страх, бое. Няма да работиш с нас. Изгубихме на работата си след това. Не знам. Скъпото. Струва си пари.
Да не размисля. Всяка сутрин, когато се будим, решаваме какви да бъдем. Не се събудихи се запитали, защо избра това? Ти си права, Кейт. Бяха добрите. А още можеш да бъдеш. Кой е Локси? Tender enough to eat! Oh my gosh. Fuck, why it works so much? Holy crap.
Arr, that goes down well with ale! Никой не може да каже откъде е.
обувки. Хората са тичали, за да се спасят. Тези тримата не са успели Джейсън Роуз, Блейк и Майя Франклин. Джейсън е бил брокер. Луа Портия, ама е секретарка. Заедно ли са работили? Не, до този момент не са открили никаква връзка между тях. Информацията на номиралите е грешна. Вземете всички записи от охранителните камери по улицата. Външни и вършни. Алекс, колко кушима търсим? Имаш ли с костюми, кушимите са седени в черепа, при други и също. Да видим какво станем с теб, скъпи. Ракето дръгва, без съмнение. Да, куршумът е минал през нея и излязам. Добре, Галей. Да потърсим третия куршум, да се надяваме, че ще ни помогне да установим позицията на стрелеца. Спи! Тези хора нямат ли си друга работа? Успокой се, не забравяй къде съм гърш. Откри ли нещо? Не. Добре, да съберем всичко и да се връщаме към лабораторията. Трябва да получим ракетите и да разберем защо са били убити. Да. Открихме места следа. Жертвата си вървяла по пътя, куршумът е минал през главата й и съдейки по формата, се ударя на друг. Може да заключим, че се движи в тази посока. Тече сравнително малка риба. Например, 23. 23. Добре, ще проследим траекторията. Ти ще изследваш куршумите, Алекс. Ние ще се заемем с телата. Добре, Майя. Да видим какво ставаме с теб. Ъгълът е отгоре. Проникнала през фронталната кост. Преминала през мозъка и излязла през тялото. Нищо не е почувствал. Единственото това да бъде да му беше секс. Това не са обикновени куршуми. Добре на мене да има следи, а по тези не. Точно така. Разгърнени му се срещат изключително рядко. Благодарение на това смисъл да убив като куршуми на това следи и по никакъв начин не може да се идентифицира. И това може да е само началото в 3 минути и сутрешния час пик. Много кой знае. Как ще свърши денят? Беше. Останалото е отзад. Точно тук е седяла Дия Лоуренс. 73 годишна туристка от Оклахома. Простреляне. 15, когато шофьорът е стрял за миг на ъгъла на втора и ланди. Чакай малко на втора и ланди или късно. Имаме четвърта жертва. Шофьорът видял как ще те хора. Чул разбиването на задното стъкло и писъците на пътниците. Не знам какво да направи и изпълни като потекли. Видеше отправо в болницата, но там не могли да я спасят. Защо ще наше решение да ги подавам с машина? Пропусна целта. Изключено. Не и този. Yeah.
What the hell? Wait, сега. Иди тук.
You shall wither as I have! Сега и гличките от тръпчето. Колкото по-далече от местопрестъплението ни водят до ликите, толкова по-голям е шансът ни убиецът да прояви непредпазливост. Говори капитанът на полет 16-10, летящ към охарчени заплати. Защо не се спреш? Чувал съм, господин.
Супер яки предложения. Метро, имаме го. Настъпи това време.